Здравейте, приятели, аз съм Данан Селок. Вижте как хората са тук и действително чакат, за да влезнат. Аз съм Данан Селок, за да отидем на най-уникалното събитие. А1 Gaming League. Точно така, А1 Gaming League-ата тук в НДК. Зала 3, етаж 6. Финал. Сезон 1. Така че, действително ще видим как е настроението тук. Ще бъде мега страхотното, уникалното изживяване. Вижте как е усещането, просто уникално. Уникално, когато си готин. А така, поздрави! Аз съм тук, за да отразим какво се случва. Това уникално, както казах, уникално събитие. За първи път в България има сезон 1 на А1. Велик момент си този, приятели. Велик момент си всички фенове на игрите. По-там казваме. Уникалното настроение тук е супер яко. Това си готин. Отивам един как е положението. Леле, каква хубава зала. Айде, поздрави тук. Ето един специален влог, всичко, което се тук. Айде, поздрави. Добре. Започвам с много.